Здравейте, казвам се Илияна Янева, ментор бизнес и личностно развитие и холистичен и квантов консултант. Отдеве представих кратката ми за сега корпоративна програма. Държа на яснотата и по-елементарния подход, за да не е толкова сложно за фирмите, за да избират. Много държа на това нещо и държа също така на автентичността и на незаучените модели, да бъдем такива каквито сме и да не се превъзнасяме. Много е важно това нещо. Одеве представих малката ми корпоративна програма, която е много ефикасна. Работя с различни фирми и отзивите са много добри. А, Искам тук днес да поговорим за една тема и за видовете характери в малки, средни и големи бизнеси. Винаги има един такъв човек в фирмата, който е с те се наричат енергийни вампири или от този нарцистичния тип хора, които черпят енергията си, като се държат по определен начин, дразнят, а останалите наливат енергията си, като са в постоянно доказване и има ги почти във всяка фирма. Работила съм с хора от този тип и с двата вида, и с жертвите, и с енергийните вампири. Имам подходи за абсолютно всяка ситуация, как може да се подходи, за да може да се подобри мисловния модел на жертвата, за да не изпада в тези жертвенически позиции и да няма това изчерпване на енергията и да може всеки човек да си ходи в къщи зареден, а не изчерпан от работното място, защото после оттам се зараждат такива, както казах, влизаме в позицията на жертва и се зараждат такива, ставаме и агресор, и автоагресор, и жертва, и в детски позиции влизаме. Аз работя точно с тези позиции и точно с този подход, за да може човека да се уравновеси, да не си налива там енергията, да си ходи неизчерпан в къщи, да почива продуктивно и тогава той е по-продуктивен на работното си място и хармоничен, балансиран и по-малко болничен. Това е много важно за работната среда и има всякакви характери, всякакви видове хора вътре. Сега, тук видеята, които ще ги правя, винаги са